Мъченикът от римско време Валентин се счита за покровител на влюбените, защото успял да свърже завинаги сърцата на християнка с римски центурион по време, когато християните са били преследвани. Nel 273 in questo luogo viene ucciso un santo cristiano che si chiamava Valentino. Questo luogo e la memoria di questo santo martire diventa oggetto di un culto grandissimo. Катакомбите на Свети Валентин, покровител на обвързаните в сърдечна връзка, се намират точно тук, под сградата на българското посолство в Рим. Това, което е интересно, че сградата се намира върху катакомбите на Свети Валентин. Тя не случайно и се казва Вила Валентина. Достъпът до катакомбите от други места е ограничен заради дълбоките тунели и свлачище покрило основния вход преди 3 десетилетия. Камерата на BTV е първата заснела катакомбите на светеца. Легендата разказва, че преди няколко десетилетия в тунелите на катакомбите на Свети Валентин дори изчезнали хора. За BTV новините от Рим, Антоанета Николова.